научих някои въпроси и даже ще ги оглася, просто за да почнем от някъде с въпросите. Дали израелския народ е винаги Божий народ? Отговорът ми беше, защото сега виждаме, че не са особено, поне не им личи по техните действия, поведение. Утре ще говорим по удивителен начин какво Бог прави днес със своя народ Израел. Така че даровете и обещанията са неизменими. Даровете и обещанията, Бог казва специално за евреите, са неизменни. И те няма да се нарушат. И Бог няма да спре да ги изпълнява, защото ги е дал и е верен. Дори, както каза апостол Павел, дори ние да сме неверни, Бог остава верен, защото не може да се отрече от себе си. Бог е верен. И започнал ли е нещо, никой не може да му попречи, дори най-калпавия човек като мене. Затова... Не, така е. Най-калпавия. Не се опитвай да ме конкурираш, защото няма да успееш. Щом с мен е успял Господ да направи едно или друго и се е заел и не се е отказал още, колко по-малко ще се откажем от този народ, който непрестанно му така хвърляше ръкавица в лицето. Не се е отказал. И Бог и днес върши чудеса, особено днес върши чудеса чрез своя народ и в своя народ. И втория подвъпрос беше, да, обаче стоят наши братя и сестри правят си някакви духовно мероприятие, сватба или дори църква и започват да се обличат с еврейското знаме. Пак веят едни израелски знамена и само за Израел говорят. Израел, брати и сестри, да отидем там в Йерусалим, да видите как е пак там и всяки такива хаджилашки истории. Това е болест, тежка духовна болест. Хора, които в други посоки са се отклонили, духовни болести си имат за някакви лъжливи дори духове, често се хващат и на тази поредна уловка. Ние не сме юдаисти. Апостол Павел много ясно подчерта за християните още от първите десетилетия, че ние не сме юдействащи християни. Ние сме християни и не ние ще следваме юдеите, а юдеите нас. И в крайна сметка, ако говорим за обединяване, в крайна сметка Бог създаде Христовата църква като стълб и опора на истината. Нали така? И ако доктрините на църквата са верни и истинни, а юдейските все още не са, кой към кого трябва да се присъедини? Ние към евреите ли? Или евреите към нас? Въпросът е риторичен, мисля, че отговорът е ясен. За това да развяваме знамето на Израел, който днес пък върши доста, простете, магарии в светата земя, аз не съм съгласен. Затова има месиански църкви, месиански вярващи, хора, които са от Израел и които повярват и които изповядват Христос. Поклонението им е малко по-различно от нашето, но това няма значение. Те се спасяват. Но Израел в това отстъпление, в това безбожие, буквално безбожно поведение, Бог си ги води дори без да знаят, по удивителен начин, Бог ги употребява, но да им подражаваме – не. Това беше отговор на втория въпрос. Така, оповестих един от въпросите, които имахте, а сега, ако не сте си забравили тези, които имате, заповядайте, кажете ги и ще ги коментираме върху материята, която днес разглеждахме. Ако имате въпроси, заповядайте. Несъгласие, брат Данчо, ти каза така, ама аз помисля друго яче. Ако има нещо такова, заповядайте. Днес в спора се ражда истината, в дискусията се приближаваме към истината. Имате ли нещо, което ви... Или искате по-ясно да стане, да го доизясним? Ето, връщаме се на самата схема. Да. След Христа, пак сте посед Вавилон, това какво означава точно? Вавилон, нали е разпаднат преди Христа? Вавилон, точно така. Благодаря ти за въпроса.
Ето сега ще го... Вавилон 3 какво значение точно? Ще го... Извиняй, само за секунда. Ето тази част да приближим. Вавилон 3. Откровение 17 и 18 глава се говори за великата блудница Вавилон. Вавилон, още от Стария завет, както казахте, е бъркотия. Тази бъркотия, това е самата дума, не просто дума, но духовната същност на Вавилон е демонична. Това е сатанинско дело. Сатана не е умрял още, за жалост, би ми се искало да го опяваме, ама не е. Много си реален. Много е реален, действа мощно и до ден днешен лъже, мами, отклонява. И утре ще видим дори, когато говорим за толкова, само един анонс ще ви пък кажа, в хилядолетното царство ще има народи, които все още не са повярвали, ще им се даде шанс не просто да ми се благовества Христос, невидимия, те видимия Христос ще виждат. С очите си ще го виждат. Ще знаят кой е. Лицемерно или до някъде ще се опитват да му се покланят. И накрая ще дойде този Вавилон, Вавилонец Сатана, ще бъде пуснат, както виждате, ще бъде пуснат за малко време тук и Сатана освободен, ще мами народите и безчетно множество пак ще последват дявола. Така че Вавилон си е много жив. И тук пък хептен. Тук особено действа Вавилон 3, но казва Бог ще го сурне в бездната. Ще го разкара, ще го унищожи. Но този Вавилон е демоничния свят. Разбираш отговора ми. Затова го има и преди. Видимо, а сега вече невидимо действа Вавилон. И води към бъркотия. И по църквите Вавилон също действа. Да ни разбърка езиците, да не се разбираме. В семействата вавилонци също живеят. Мъж и жена стоят, дори вярващи. Говоря за вярващи. Сега невярващи, те са си вавилонци по принцип. В едно семейство не могат да се разберат. На различни езици говорят, мъже и жената. Има причина за това. Това е друга тема. Защо нещо не мога да говорим на един език с жените. Те говорят със сърцата си, ние говорим с мозъците си и някъде се сбутват по средата. Така че Вавилон го има навсякъде, разбъркани езици. Така че има го. Където е греха, където е дявола, където е злото, там е Вавилон. Благодаря за въпроса. Още, ако имате коментари и въпроси, заповядайте. Добре, тъй като да видим. Въпрос организационен. До без 15, как ви е да завършим за деня? 8 без 15. Нали не ви е късно за тръгване, за прибиране, за така? Сега и 35, още 10 на 15 минути максимум. Става ли? И след това ще се разотидем, ще се помолим и вече 8 часа всеки може да е по колите. Добре, нали? Така, в такъв случай ще ви покажа нещо, което е важно и смятам, че може още сега да го коментираме. Само като анонс, утре ще продължим. Анонс значи, че предварително показвам нещо, което ще го коментираме повече. Каква красота! Вижте го! Поредният идол, те са всички до един красавци. Всички идоли, после като ги гледаме сега, след много хиляди години, какви красиви неща в кавички са правили. И по принцип човека, когато отхвърли съвършенната красота в лицето на Бога, са някакви уроди си поставя за поклонение. И това е изтоканът или образът на български. Тук малко от турски го взех. Пак казвам, тия неща мога да ги преведа, но мисля, че е ясно. Тези картинки, това е един образ. Знаете ли кой? Който даде Навуходоносор вижда в съня. Точно така, Навуходоносор го вижда в съня си и Даниел му го разтълкува. Защо в тема за последното време, какво ще стане с този свят и въобще това, което днес говорим, се спираме на този образ?
казах вече, изключително важен е. Ето го, вече и легнал, така ми харесва повече. Така, ако може и закопам под земята, още по-добре. Този образ е пророчески. И той, забележете, предрича, чрез този образ се предрича бъдещето на човечеството. Преди точно 2600 години се предрича това и цялата история до момента се реализира на базата на това пророчество. Ще го разгледам утре малко по-подробно, но сега само ви го акцентирам, нахвърлям като мисли. Това са 4 царства. Вавилонското, Мидоперсите, Гръцкото, Римската империя и края и тука, в която ние вече и се намираме дори. Е тук. И помните от съня, този камък откъснат не от ръка, който удря в краката, които са смесени глина и желязо, и го прави на прах. А този камък става голям като планина, изпълва целия свят и е вовеки. Този камък, разбира се, е Христос. Този камък, който разрушава царството на Сатана. Тези 4 царства, те са събирателен образ на царството на дявола, царството на хората, на езичниците. И всичко това е предречено преди 2600 години и точно както е предречено, се сбъдва без никакво отклонение от предреченото. Тези 4 царства за главата, за гърдите, за бедрата, за краката, за стъпалата. Точно определени етапи от развитие, в кавички развитието, от деградацията на човечеството. От Навуходоносор до ден днешен. Навуходоносор е златната глава и по-нататъка Мидоперсия, Гърция. Римската империя с двете му части, двата крака. Вижте колко интересни неща. Само стоиш и се удивляваш как Бог е предрекал. И сега ще ви задам аз пък на вас въпрос. Как Бог е знаел, че това ще се случи? И не само това. 6500 пророчества в Библията има. Как според вас Бог знае, че това ще се случи? Вариант 1. Това е неговия план. Вариант 2. Защото иска да спаси народа си. При всички случаи това е част от Божия план. Бог има план. Когато си представяме Бога, ето сега ще се върнем и тук на самата схема. В началото Бог сътвори небето и земята и това е в началото. В началото на кое? На материалното творение. В края ново небе и нова земя. Края на какво? На материалното творение. Но не само материята, не само това, което може да го пипнем, да го осезаем с 5 сетива, обоняние, слух, зрение, допир, но и това, което е другото измерение, времето. Знаете, има 3 измерения и 4-то измерение, кое е? Времето. Времето, според класическото убеждение на нас християните, е тук на земята само. При Бога време няма. Бог е къде? Извън времето и пространството. Той е и в него, защото Той е създал. Бог е създал материята, така ли е? А Бог създал ли е времето? Ето тук е интересният момент. И натам и насочвам въобще всичко това. Тук са, забележете, колко милиона години са описани тук? Колко милиона години? Това е подвеждащ въпрос, закачка. Нали знаете, много често се говори, преди 342 милиона години са се появили някакъв вид динозаври. И с такъв авторитет го казват,
И си кажеш, науката колко е напреднала. Преди 340 милиона години било се случило. Ти откъде знаеш, човек? Какви са тия милиони години, бе, хора? Ти само погледни, отварям една скоба, само погледнете дървото, най-железните доказателства за възрастта на нещо са годишните кръгове на дървото, нали знаете? Те затова са годишни кръгове. Най-старите дървета, като ги срежеш, годишните кръгове, най-старите дървета са не повече от 5000 кусор години. Въобще е намирани някога. За какви милиони години говорите? Четем Библията, която е съвършенната истина. 6000 години. 5000 и почти 6. Защо? Защото за Господа един ден е като 1000 години и 1000 години са като вчерашния ден. Един ден е като 1000 години. За колко години е създадена Вселената, т.е. човек, въобще видимото? За 6 дни, 7 си почина. Колко време ще бъде Земята и Вселената, въобще това, което го виждаме? Колко време? И почваме да изчисляваме. Четем книга Летописи, книга Съдии, книга така. Изчисляваме така. И от Библията става ясно, че Земята е на 5700 години. Почти 6. 6. И седмата? Коя? Я да видим. Ето сега, вижте. И седмата? Хилядолетно царство. 6000 години до тук и седмата почивка. Почивка, скъпи брати и сестри. Светна ли ви сега? Хилядолетното царство е точно почивката, за която се говори. Бог е замислил. Сигурно съм, че на много хора сега им грей на сърцето и Светия Дух ви докосна. И мен ме докосна. Хилядолетното царство е почивката след 6000 години усърден труд на човека да руши, използвам ирония, да руши това, като Бог създаде за 6 дни. Ние за 6000 години се опитаме да го разрушим. Не успяхме по Божия милост. И 1000 години утре ще говорим хилядолетно царство. Какво време! Това е почивният ден. И връщам се на тази скоба, като отворих и затварям. Защо тези пророчества ги имаме и защо ги виждаме ето дори за този стукан? Защото Бог е извън времето и пространството и за Него винаги е сега. Той вижда и вавилонското време, и Мидо Персия, и тук, сега, в този момент. Бог е сега, в този момент, същия, Бог е преди 100 години, същия, Бог е извън това време, за Него времето не действа, защото, забележете, ако времето беше, или по-скоро Бог, ако беше подвластен на времето, той не е Бог. Има нещо над Него. Над мене действа времето. Ето, бръчките ми вече си личат и показват, че времето ми действа. Някои по-възрастни сред нас, не, по-зрели сред нас се усмихват. Времето действа над мене, защото е над мене. Той е мой господар. Ако времето е над Бога, не е. Бог е над Него. Той е създал времето. И е извън Него, над Него и не му е подвластен. И за Него винаги е сега. Аз съм, казва Бог. Винаги е сега. И затова по тази причина Той предрича тези неща, защото те пред Него се случват. Не непременно, защото ги прави да станат така, понякога ги прави, понякога ги коригира, поддържа да не излезат извън рамки, но за Него винаги е сега. И затова за Него тези стотици години са се случили пред очите Му и Той просто не ги описва какво ще се случи, защото Той вече ги е преживял пред Него. И ние знаем със съвършена точност всичко, което е станало. И завършвам, я да видим как сме с времето, защото сме все още във времето, съжалявам. На небето ще си говорим,
Срещам се с моя брат и си говорим 560 години. И казвам, искам да се видя и съседи кой си друг. И с него още 1200. Но сега не е така. И по тази причина, вижте, скъпи братя и сестри, това, което ще разглеждаме пред Бога сега се случва, Той не го е разкрил и 6500-те пророчества в Библията са съвършенно точни. Те се сбъдват с пълна 100% точност, без нито едно отклонение, защото Бог не може да лъже. Той е пред Него това. И Той просто ни описва какво се случва пред Неговите очи в цялата тази история 6000 лет на човечеството и която ние разглеждахме. Всичко е пред Него. И завършвам със следните думи. Повярвах в Христос като строителен инженер и защото четях Библията. Чета Новия завет, бях прочел вече. Отивам в Стария завет и чета книгата на пророк Исаия, 53 глава. 750 години преди Христос. И той предрича идването на Месията. С такава точност. И аз казвам, Господи, ма това е вярно. Просто ме озари тази светлина. Паднах пред Бога на колене, там на последния етаж, на ЦУМ, работех в Триесот. Нощна смяна, чета я, каза, Господи, това е вярно. Защото видях, че всичко, което пише в Писанието, със съвършена точност се изпълнява, както Бог го е казал. Никоя друга книга, нищо друго в този свят няма и бегло подобие на Писанието. Щом е така, можем да му вярваме безусловно, а сега да се изправим, да му благодарим и да разпускаме Божия народ да отиде да почива.